Здравейте, как сте? Поздрави за всички терапевти, които участват в нашите WhatsApp групи. В това видео ще ви покажа как се осъществява връзката между Тесла осцилатора и БФРСКР – въпрос, който много терапевти задават. В нашите групи. Ето тук имам БФРСКР, който е включен и можете да видите, че БФРСКР при средната връзка, точно тук в средата, е свързан. Биоиндукторът и връзката, която води към страната на светлините, тук, от другата страна, е свързана чашата. Следователно можем да свържем Тесла осцилатора към чашата. Или към биоиндуктора. Първо ще направим връзката, за да заменим функцията на чашата. Затова изваждаме, изключваме функцията на чашата и забележете, че връзката има 3 конектора вътре. Затова е необходимо да имаме свързващите кабели. Които се изискват от производителя, и тук имам този с 3. Така че свързваме кабела към устройството, а в другия край ще свържем осцилатора. Ето го свързания. Тесла осцилатор към чашковата функция. И едно важно уточнение, когато свързваме Тесла осцилатора към чашковата функция, той замества всички характеристики на чашковата функция. Тоест, каква е функцията на този аксесуар? Той позволява измерване на информация и дава възможност за записване. Информацията, т.е. има сензор, който измерва какво се намира тук вътре, а освен това можем и да изпращаме информация към чашата. Каква е ползата? Измерване на терапевтични продукти и ефекта, който ще предизвикат в човека. Следователно, ако използваме осцилатора на Тесла за измерване на продукти, е важно да използваме двата аксесуара, осцилатора и биоиндуктора. Защо? Защото ще измерваме с осцилатора ефекта, който предизвиква, т.е. един естествен продукт, който поставяме тук в осцилатора, какъв ефект има това върху човека? И тук трябва да бъде свързан пациентът. Не може, и това е уточнение за терапевтите в групите. Да се измерва човек или орган, когато осцилаторът е свързан с функция купа. Това не е възможно. За да измерим орган или част от тялото, трябва да изключим биоиндуктора и тогава търсим другия конектор, D4. Свързваме го тук в средата, можете. Виждате, че е тук в средата, и тук ще го свържем с Тесловия осцилатор. По този начин осцилаторът функционира като проводник и позволява измерването на орган от човека, позволява прилагане на еметатерапия и лунатерапия, но също така е възможно да се прави фитотерапия или растителна терапия, да се вземе информацията от растение и да се изпрати към органа, както и информация от камъни или скъпоценни камъни при гемотерапия, което е известно като гемотерапия. Всичко това е възможно, когато осцилаторът е свързан тук, замествайки видуктора. Каня ви да посетите моя уебсайт, където ще намерите напреднали курсове, в които обяснявам
по-подробно всички възможности на тези устройства. Тесла осцилаторът може да бъде използван за терапия на място, при което става дума за биорезонанс, както и много терапевти го използват за дистанционна терапия. Също така в моя сайт ще намерите. В различни уеб курсове преподавам как се използва апаратът биофилия и осцилаторът на Тесла, като имам възможност да провеждам курсове на много езици. Друга важна информация – осцилаторът на Тесла може да се свърже директно с компютър за софтуер за честоти, като например Pro X2, Pro 2 или Pro X8, но за това трябва да го изключим от биофилия и да го свържем директно с компютъра. Така се отварят различни възможности. Може да се използва като заместител на биоиндуктора и чашата, а също така може да се използва директно свързан с компютъра чрез аудиоизхода. Поздрави за всички! Вас, надявам се да съм успял да отговоря на този въпрос от терапевтите, които участват в нашите групи. Горещ поздрав за всички вас и приятен ден!